Това е предаването Патарински Лайф. Днес ще си говорим с писателя, философа Константинос Марицас. И ще започнем от сина на Хермес и Афродита. Хермафродита. Да. Защо така го наричат? Защото е Хермафродит. Т.е. има и мъжкото от бога Хермес и женското от богинята Афродита. Mm-hmm. Това е от древната гръцка митология. Да. И това всъщност, според вас, е основата на това да има мъжко и женско в един пол. Точно така. В един индивид може по-добре, добре. Защото много ми харесва думата пол на славянски, означава половина. Ага. Тоест точно мъжкия пол е половината от Хермафродита, женския пол е другата половина от Хермафродита. Тоест говорим за два пола, които са вътре в същото тяло, същия индивид, по което е започнало размножаването. Да. Както ще видим във всички религии, първият човек е бил Хермафродит. Независимо как се е казва всяка религия, но аз използвам гръцкото наименование, което може би вече и интернационално, андроген или Хермафродит. По-скоро и медицински термин. И медицински термин, точно така, което е влезло. Даже в християнството Адам ще е Хермафродит. Това не е ли скандал? Напротив, пише си го Библията. Скандално е да се каже, че не е Хермафродит, т.е. против Библията. В Битие 1.27 изрично пише, че Бог е създал първия човек, точка запетайка, създал мъжкото и женското. Тоест в първия човек, Адам, Бог е сложил и мъжката природа, и женската природа. После в Битие 2 ги разделя. Това става и същото в гръцката митология, в всяка една религия. Ако трябва обаче, понеже споменах медицината, значи хермафродитите се чувстват повече мъже, отколкото жени. Трябва да ги попитаме. Не знам. Затова е и конвенцията, където приема всяко едно мнение. Т.е. всеки един може да се самоопредели как се чувства. Но медицината също се намесва. Имам такъв случай. Да. Снимал съм, когато има и мъжко и женско начало и медиците решават кои хормони преобладават повече. Да, съгласен съм. Да. Но въпросът е да не се стига до кастрация. Сложно. Това е, може би, едно решение на хиперпопулацията. Mm-hmm. Тоест създаването на този трети пол или на, може би, е грешно трети пол, на трети полове, защото вече имаме много джендери. Не е само един джендър, не е един хермафродит, а са много. Това е едно решение, което косвено е против хиперпопулацията. Що е то джендър и има ли еквивалент? И да започнем от това, от библейските мотиви, през това дали първият човек е бил хермафродит. Няма абсолютно никакво значение какъв е бил първият човек, защото хората са хора. Полът е спектър. Полът не е бинарен. Полът е спектър. И дали първият човек е бил хермафродит или не е бил хермафродит е нещо, което може да единствено теолозите да ги обсъждат. Въпросът е сега обаче дали имат теории, които да навеждат към това, че всъщност има хермафродити, че те трябва да имат права, социални роли, да бъде облечено под нещо друго. Факт е, че има хора, които не са мъже и не са жени. Аз съм един от тях. Факт е, че съществуваме. Фактът е, че сме близо 2% от човешката популация. И ако някой смята, че не заслужаваме права или общо взето, дори ако настоява за нашата екстерминация, да се изправи да го каже открито. Въпросът ми е следния. Дали едно време в Древна Гърция не са ги наричали хермафродити по принципа на че баща му е Хермес, майка му е Афродита и той е хермафродит, а пък сега да ги наричат интерсекс или да търсят други термини? Хермафродит е общо взето отговор на една стара така сексуална фантазия на много хора, които я имат, т.е. да имат срещу себе си някой, който може да едновременно да е техен партньор по всякакъв начин. Всъщност в действителност хермафродитизмът като това, което хората си го представят, не съществува. Няма трети пол. Такова нещо не съществува. Съществуват много неща, които са между половете мъж и жена. Ние това, за това, което се борим интерсекс хората, е да ни бъде признато правото да бъдем себе си.
Никой не настоява и никой не твърди, че хората трябва да станат някакъв си измислен трети пол. А що е то джендър? Джендър. Джендър е нещо, което всъщност в начина, по който се използва в нашите медии, всъщност не съществува. Джендър е определение за начинът, по който един човек се държи, начинът, по който се възприема, начинът, по който се самоопределя. Uh-huh. Тоест, както, например, твой джендър е мъжки, мачо, по същия начин може да бъде някой неговия джендър, т.е. начинът, по който се определя в обществото, да бъде по-различен. Т.е. така наречените метросексуални, хората, които държат на външния си вид, не че те противопоставят на тях, да. Но метросексуалните хора, те имат различна проява на джендъра. Жените, които се обличат с къси поли, ходят с високи токчета, носят много грим, това е също проява на джендър. А не мислите ли, че това е една общност, която се бори за права и да обособи всъщност джендърството? Съгласен съм, но може би и начинът, по който се бори, не привлича другите. Тоест тази демонстративност, мен лично съм против да демонстрирам моите сексуални харесвания, да ги демонстрирам, нещо не ми пасва. Като модел на поведение, тая публичност не би трябвало... Да, все едно да кажа, харесва ми мусаката и да излезе сега по улицата и да гам мусака публично. Да. Много ефтино ми се вижда. Ясно. Много ефтино ми се вижда. Понеже книгата ви е все още на английски. На английски, да. Прави впечатление, че тръгвате от библейският модел. Да. Защото някой казва, че в Библията ясно са обособени два пола. Вие казвате, че... Не. Цитирате там... 1.27, да. Някак всеки може да го почете. Че първият човек също си бил хермафродит. Точно така. И не само Библията, но всички религии. Но това е исторически, ако видим, ако започнем от клетките преди 2 или 3 милиарда години, клетките не са имали полове. Говоря за едноклетъчните организми. Uh-huh. Първо е създадено размножаването без полове, т.е. всеки един жив организъм, говоря от бактерии, черви и всеки първоначални организми, половете са станали в последствие. Yeah. Тоест началото човекът и всяко живо същество е било хермафродит, чрез агресията в един индивид се повишава тестостерона, в другия индивид се понижава тестостерона и така създават половете. Mm-hmm. По този начин може да видим, че в началото сме били хермафродити, станали сме джендъри, джендъри са стигнали до крайностите, станали сме полове и сега чрез цивилизацията започва обратния процес, т.е. мъжете губят тестостерон, защото вече стават по-малодушни, по-неагресивни. Не са войни, не плячкосват. Да, няма се сбиеме сега за една жена, нали? Съответно, жените започват пък да стават войни и да имат агресия и да искат да станат мъже, т.е. повишават тестостерона. Така че, не знам, може би след 500 000 години, пак човешкия вид да стане хермафродит, т.е. жени и мъже да имат еднакъв тестостерон. Това ще е сблъсък на цивилизацията. Това... Щастлив съм, че няма да доживеем този момент, но имам чувство, че става един цикъл на тестостерона. Т.е. началото имаме еднакъв тестостерон, после тестостерона се разграничава и сега пак се отдъхнява. Доколкото ви разбирам, мъже губи доминантната си роля. Да, да. Жените все повече стават агресивни, сами гледат децата си, не търсят мъжа. Точно така, нали? И мъжа по този начин се отдава на пороците, убива тестостерона и приключва физическия си. Това, където има много изследвания, където жените по някакъв начин са нещастни, защото вече нямат мъже. Тоест, този, не говоря за насилието, за бруталното насилие, но за едно мъжко поведение, което да има инициатива. Вече виждате, жените имат инициатива. Даже жените ни закачат, може би, просто ние да ги закачаме. Аз съм на училище. Това се нарича флирт, а вие му викате закачка. Да, така по... сега вече жените са по-агресивни от нас. Което го казвам със срамота, но така е. Прави ми впечатление, че моделът ви е базиран, това изследване, което правите с джендера, по формулата на Чарлз Дарвин. Да, да. Изправянето на човека, придобиването на... Това. Просто Дарвин по някакъв начин спира само в природата,
за него създаването на човека, т.е. Дарвин не може да обясни създаването на човека, точно когато човек е излезъл от природата и е създал цивилизация. Да. Т.е. при Дарвин оцелява силният, силният индивид. Това може да видите във всяко едно село, да имаме един петел с всичките кокошки или един бик с всичките крави. А в цивилизацията вече оцеляваме всички ние индивиди, които сме или силни, или слаби, оцеляваме. Ама казват, че за такива силни, доминантни, вие сравнихте петела и пика, всъщност житейския ми живот е много кратък, защото те, тяхната мисия е да направят разплод да, и оттам финале гранда. Точно така. Съгласно Десмонд Морис и Дарвин, мъжът умира или би трябвало да умре, когато спре вече периода на разплод. Mm-hmm. Тоест ние би трябвало да умреме около 30 годишни. Всъщност няма ли така борба жените да стават все повече мъже и обратно мъжете да стават все повече жени? Ами смятам, че в свят, в който би трябвало да съществуват джентълмени, има място и за дами. Mm-hmm. А ако мъжете престанат да бъдат джентълмени, естествено нормално е жените да престанат да бъдат дами. И от точно тази гледна точка смятам, че наличието на това агресиране, наличието на насилие, смяната на социалния диалог между половете, като половете престават да си партнират, започват едва ли не в някакви конфликти да се въвличат един с друг, това за мен лично е абсолютно коренно грешно. В един момент се създават наистина някакви измислени скандали, измислени неща, за които в някакъв момент някой намира удобно обяснение. Можем ли да кажем, че това е биологично оръжие, всъщност да се потиска егото, нивото на тестостерон в по-силните, да се търси в тези, които са били по-слаби, пък сега искат да бъдат по-силни. Това нещо няма абсолютно нищо верно в това твърдение. Това, че все повече и повече жени се опитват да намерят начин за реализиране в типично мъжки професии, където се изискват едни други качества, които не са много свързани с типичните форми на женственост, изобщо не означава, че тези жени престават да бъдат жени. По същия начин, ако към мъжките професии, тъй като все повече и повече седиме пред компютри, все повече и повече нещата са интелектуални, а не толкова свързани с тежкия физически труд, абсолютно нормално е вече така естественият подбор да почне да работи по един друг начин. Защото преди това един мъж, когато е бил добър ловец, сега в момента един мъж трябва да е добър компютърен специалист, добър програмист, да изкара повече пари. Естествено, да лови в интернет мрежата, а не в другата мрежа. Да, естествено в един момент това води до там, че не е необходимо толкова физическа сила. Нормално е, когато не е необходима толкова физическа сила, съответно хората да наблягат на развитие на други качества свои. Крайна сметка, все повече се върви към това да има една размяна на социалните роли. И като пол, и като търсене. Първо, себеосъзнаване по-скоро. Така. Социалните роли, когато говорим за социални роли, трябва да дефинираме за какви точно социални роли става въпрос. Когато една жена е добър професионалист, защото няма типично мъжки и типично женски професии, все повече и повече физическата сила става сравнително малък фактор в социалния успех на един човек. В такъв случай нормално е една жена да на база на собствения си интелект, на базата на собствените си усилия, да постигне по-високо ниво в йерархията, в социалната йерархия от един мъж. Това е по никакъв начин не означава размяна на социални роли. Това е просто разбиване на социалните стереотипи, добре, което са различни неща. Обаче биологично е доказано, че жената, ако има по-високо ниво на тестостерон в кръвта, пола може да бъде сменен след време. Няма нищо общо с това нещо. Жените имат, освен разплождането, освен това, имат и отговорността за поколението. Ние го нямаме, ние нямаме тази отговорност. Тоест ние хвърляме спермата и си заминаваме. Жената е тази, която е отговорна да избере добрия мъж, от добрия мъж да избере добрия сперматозоид и да създаде добро поколение. Ага. Добре. Няма как да не се върна на книгата ви за джендерите, защото, знаете, спора с Истанбулската конвенция, традиционализма, модерното,
В крайна сметка това нещо набира скорост и то не заради друго, а заради политическата оцветеност на цялата тази история за джендърството, защото има и икономически елементи, и маркетинг, но всичко, за това вие разкажете. Няма какво да разкажа. Не искам да кажа, че не мога да защита или да обвина политиците за някакво решение. Оттам нататък просто бих казал, че джендърите са едно логично следствие на цивилизацията. Тоест виждате, че това движение е повече в високо цивилизованите страни, имат по-голям процент на джендъри. Ето аз ви го казвам веднага. Ниско цивилизованите. Струва ми се, че това е едно биологично оръжие за свръхпопулацията в Вселената. Да, точно така. Тоест колкото по-цивилизовано едно общество, толкова, както казахме преди, мъже загубят тестостерон, жената спечелят тестостерон, значи се появяват повече джендъри. Да. В едно общество, което не е цивилизовано, което все още, как го каза, преди се плечкосваме, там се биеме, поддържаме с тестостерона, което означава, че все пак двата пола съществуват разграничени в двата краища. Това е един хубав начин да се реши проблема с свръхпопулацията, но трябва обществото да приеме, че джендър е нещо логично следствие на цивилизацията. Колкото повече цивилизация, толкова повече джендъри. Колкото повече джендъри, толкова повече цивилизация. Искам тук да навлезем в обосновката, защото джендърите всъщност по квалификация са хора, които живеят добре, купуват си най-скъпите стоки, да, поръчкови автомобили и просто те искат, те са егоистите, които искат да измукат най-доброто от живота. И аз искам това. Така наречените търте и при пчеличките. Точно така. Защото той има вътре и мъжкото, и женското. Да. Тоест, както всяка една жена иска най-скъпия парфюм, иска най-така хубавите обици, иска най-скъпото кожено палто, така и джендъра. Mm-hmm. Той си има вътре и женската природа, и мъжката природа. Как си обяснявате на финала цялата тази извъртеност от това да има примерно два установени пола, мъжки и женски? Това е една буря в чаша вода, която някой започна и хората просто се връзват на глупостите. Mm-hmm. Такова нещо, целият този скандал не съществува. И толкова не бъде решен с права, отива към медицински решаване на въпроса. Правата на тези хора, за които в един момент загатваме тук в този разговор, правата на тези хора са от съвсем друга гледна точка. Значи някои от нещата са решени в българското законодателство, ако става въпрос за смяна на пола. Това нещо е факт от дълго време, от 80-те години. В България смяната на пола е допустима. Това нещо е нормално, рутинна съдебна процедура. При вас на сила ли беше сменен пола? Така. Да, държавата се опита да се опъне. Ага. Не го разбраха, държавата се опита. Смисъл? Така, смяната, това, което всъщност пише в документите, да, в моите документи, във вашите документи, всъщност е така наречения джендър. Mm-hmm. Защото когато се прави смяната на пола, смяната на пола е смяната по документи. Тоест, това, което ти пише в документите, това си ти, без значение каквото и да е друго. Тоест, ако в прираждането ти запише, че си момче, си момче. Ако те запише, че си момиче, държавата, социалната система те възприема по този начин. Да, това знам, че при вас беше борба. Така, при мен беше борба и общо взето системата не беше много щастлива да ми признае правото на собствен социален пол, който в случая по мой избор беше мъжки. Ако трябва да вървим към заключение, защото много хора се опитват да пишат по тая тема, дават сравнение, все повече намират, както се казва, пра-пра библейски дори мотиви да обясняват това как било в Атина, как било в другите цивилизации. Та в крайна сметка това нещо като цивилизационно израстване ли е и ставаме свидетели на него или просто си е съществувало и се проявява в различните му форми? Различните форми на полова идентификация, включително интерсекс хората, сме съществували от самото създаване на човечеството. Отгоре на всичкото трябва да имаме в предвид, че
нетипичните, нетипичния пол, нетипичните роли, това не са само при хората. При животните го има същото. Тоест в един момент ние просто сме наследили нещо от предците си, от чисто еволюционно. Това нещо съответно се проявява и при хората. И в един момент за мен лично е безсмислено да се опитваме да ограничаваме културно неща, които съществуват реално и биологично. Тоест това нещо си го има, нормално е. Не може в един момент отутре, например, да забраним хората да се раждат рускоси, по същия начин не може да забраним хората да се раждат интерсекс или евентуално са транс. Има ли си това биологично обяснение, понеже виждам, че се е ровил, изследвал сте темата? Ами, има много обяснения, хората се опитват да намират обяснения, но тук има една друга дребна подробност. Връщаме се към концепцията Гатака. Има един стар научно-фантастичен филм, в който общо взето се основната идея е да се предвидат всички личностни качества. И чисто хипотетично в един момент, ако се задълбае прекалено много, може да се окаже, че ражда се едно дете и съответно медицинската сестра отива при майката и казва: честито, роди ви се гей син. Тоест не може в някакъв момент да се опитаме да предопределяме сексуалната ориентация, както в момента не може да смятаме, че един човек е по презумпция хетеросексуален, въпреки че повечето хора са. По същия начин не може да тръгнем да търсим и чисто биологично обяснение. Защото такова най-вероятно съществува. Някъде се е получило тази флуктуация, това изкривяване? Добре, окей, само че това нещо е кодирано в ДНК-то на абсолютно всеки от нас. Пак и става въпрос за тестостерон, за ДНК, за клетка. Ами да, става въпрос за всичко, става въпрос за нормалното биологично развитие. Дарвин има един много хубав цитат. Мислиме, че обясняваме нещо, когато му дадем наименование. Да. Тоест, когато кажем социален пол, това са две неща, които са противоположни. Пол означава възпроизводство. Какво означава социално възпроизводство? Тоест, казвайки, че джендър е социален пол, в смисъл казваме, че не разбираме какво казваме. Тоест, казваме нещо, което няма смисъл. Нещо, което социален няма смисъл, пол. А се опитваме чрез нещо да му предадем такъв. Точно така, и почват дебати. Аз имам предвид това, ти имаш предвид онова. Нямаме обща основа на разговор. Защото социален пол е нещо, което не съществува. По-скоро аз го разбирам като роля. Като ролева игра. Да, че вътре, да кажем, намерих един много хубав, една много хубава статия. Имало джендери, даже в Древен Египет, които са били маникюристи. Тоест един мъж с висок тестостерон, никога няма да стане маникюрист или фризьор, или моделист. Това го виждаме в ежедневието сега, че много мъже са фризьори. И то добри. И то добри фризьори, точно така, защото изкуството е повече мъжко. До никога един мъжкар няма да стане фризьор. Мъжкар, говоря, с високо ниво на тестостерон. Никога няма да стане фризьор. Никога няма да стане моделист. Няма да стане танцор, може би. И пак отиваме до до филтъра. До това да има социална роля. Един ще е воин, другия ще е политик, третия ще е който се грижи за възпроизводството, другия ще е работар, третия ще е... Това иска да кажа, аз ще накрая ще имаме половете, които ще бъдат само... Да, и краищата ще бъдат само за възпроизводство. Начало и край. Може би след 100 000 години, не знам кога ще бъде този цикъл на тестостерона, където вече половете ще бъдат, т.е. ако мога да кажа, ние половете все още, ще бъдем малцинството, което ще се използва само за разплод. Добре, дайте се върнем на това. Социалната роля всъщност е политическото обяснение за въвеждане на една трета, да, може би, категория или пол. Това го приемам. Да. Ако е просто за да може да се въведе в обществото наравно всички полове. Полове в кавички. Обаче не трябва ли да им се забрани на тези хора да отглеждат деца по някакъв начин? Просто да си бъдат... Те да си бъдат там в собствения свят, не тая публичност, не да парадират. Относно децата няма мнение този момент, но относно тази публичност, да, не ми харесва. Ами няма как да кажеш, имам двама татковци или две майки.
Може би за сега това е нещо, което не го разбираме, но може би след 200 години да е ежедневие. Това ще темата е голяма, да не влизаме в нея, но все пак не е прието да кажеш имам две майки и двама татковци се ме отгледат. Дребният проблем е, че това нещо вече е факт в България. Има все повече и повече деца, които са отгледани от еднополови двойки. И сега какво? В един момент искаме да регулираме начина, по който хората си отглеждат децата ли? Окей, и да се върнем на финала на темата. Приемате това, че от древни времена, от библейски такива, всъщност е имало хермафродити и че това си е съществувало по време на всички цивилизационни процеси. Както вече казах, идеята за хермафродита, за хермафродитизма е една така мечта на хората, които се смятали, че това е нещо особено и нещо, което дори в Древна Гърция е заслужало възхищения. Mm-hmm. И всъщност интерсекс хората са били едва ли не фаворитизирани. Да отидем до това дърво, за да ви кажа аз какво съм чул от старите хора. В едно дърво, ако погледнем, за да се стигне до този цвят, пак виждате, че има разклонение. Това са две мъжки. И едното винаги се премахва, за да може другото да стане по-силно. Да, силни оцелява. Така точно... че и до някъде съм съгласен с това, че всъщност и в едно дърво има хермафродити. Да, да. Ма това е началото. Да. Просто, ако може да кажа от биологична гледна точка, в нашето тяло, ако сме двама мъже този момент в нашето тяло, вътре имаме женски органи, имаме млечни жлези, имаме всички органи. Но при нас, поради тестостерона, са развити някои повече, някои по-малко. Ето вижте и това момиче сега оттам се е облегнало на дървото. Значи търси опората, търси стълба, който да... Като спре предаването, ще разбереме точно какво стана.